in my pocket. Got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body. It drops high. Много приятно с нея днес, скъпи зрители. То танцуват, то пият, то се... Много приятна компания. Много ми харесва. Ние пиеме, она ни бие. Но и споделяме много интересни новини. Преди рекламата ви казах, че ще ви кажа нещо свързано с пингвин с обувки. Това нещо не си измислям. Всъщност историята е много вдъхновяваща и показва как в сърцето на човек може да има много любов и за животните. Пингвин със специални нужди, специални ортопедични обувки, за да може като ходи да не му се наранят кръчетата. Пингвинът се казва Алекс и живее в зоологическата градина в Сан-Диего. Но има поражения по краката, които се дължат на хронично заболяване. Ето защо специалисти са създали специални обувки от неопрен и гума, така че като може, за да може Алекс да си ходи и да си стои прав, без да му се наранят кръчетата. Което е толкова готино и мило за едно създание направено. Ама според мен нивото на едно общество, колко емпатично може да се съди основно по отношението към животните. И аз преди време гледах едно хоро, направо ме потресе, в Япония на железопътните линии са направили на определени места едни пролуки пътчета, са вдълбнати линиите, за да могат да минават костенурките отдолу, за да би случайно влака да ги смаже. А пък аз миналата година бях в зоопарка в Айтос, имаше африкански таралежи. Не знам защо точно в Айтос, африкански бодливи таралежи. И те се бяха скрили в една колиба, която прилича на кокошарник. И помолихме възпитано местния пазаж да ги изкара, при което той влезе с една метла и с такива псовни се едно стоичков към съдята. Излез бе, мама ти тъка и таралежите излязоха. В крайна сметка той беше ефективен подхода, обаче виж какво отношение. Аз съм съгласна. Ама нахални, брат, да караш пазач да ти показва животните. Съгласна съм, че наистина отношението към животните е един от критериите, но също така и отношението към хората с увреждания. Защото те също имат изключително много нужди. Това е чудесно, че е направен за този пингвин. У нас също хората с увреждания доста трудно живеят, за разлика от тези хора в много други държави, където те водят напълно нормален живот. Да, аз сега една новина свързана с хора, които са с заболяване, пак продължаване на една тъжна тема. Става въпрос за една 72-годишна медицинска сестра от Шотландия, която благодарение на, как да кажа, нещастно стечение на обстоятелствата се оказва в помощ на науката. Преди 12 години тя открива някаква специфична, по-различна миризма в тялото на своя съпруг. И по-късно се оказва, че тази миризма е симптом за тази страшна болест, наречена Паркинсон. Учени са открили и са намерили връзка с това нещо. Като благодарение на това нейно откритие, сега с специални тампони, които естествено се изследват в лаборатории, до 95% се открива възможността за развитие на тази болест и съответно за заболяване, макар и в една такава по-начална фаза на самата болест. Но това е интересно, това е интересно, защото аз знам, че кучета могат да се тренират да надушват епилептични припадъци, защото надушват промяната в хормоните на човек. Обаче човек да надушва, това е... Не, кучетата надушват много различни болести. Между другото, аз съществува такива теории. Аз съм чела още преди време, че различните заболявания наистина, тъй като в човешки организъм възникват някакви процеси и се излучват определени миризми. Специално съм чула за Паркинсона, че миризмата, която се усеща, е мускус. Защото това е от някакви бактерии, бактерии, които се наслагват в този секрет, който се отделя от масните. Сега, твърди се също, че аз казвам, че това съм го чела, не мога категорично да твърдя, че е така. За Алцхаймер усещането е на ръжен хляб. За диабет на цитрусови плодове. А за туберкулоза усещането, една специфична миризма, предполагам, че всички сте усещали, когато се намокри картон или хартия. Разбира се, това са някакви... Очевидно някакви процеси. Разбира се, специалистът е този.
специалистът трябва да сложи категоричната диагноза. Тази новина друго пишеше за миризмата, която излъчва тялото при Паркинсон или преди Паркинсон, но все пак предпочитам да спеста тия подробности, тъй като... Да, да. Че на мен и замириса нещо. На какво ти мириша? Аз се мириша. Само се душите вие двамата.